Диан Арсов е роден на 15 юни 1993 година в София, завършил е немската гимназия и надфис Кръстю Сарафов със специалност актьорство за драматичен театър в класа на професор Снежина Танковска. Играла в театралната школа Към сълза и смях с ръководител Венци Кисьов. Участва в много постановки на различни театрални сцени. В момента Боян е част от трупата на сатиричния театър. Актьорът получи номинация за Аскер 2018 година за ролята на Кларича в спектакъла Кралят Елен на театър Азарян. При нас е Боян Арсов и сега ще го разпитаме за новите неща около него и най-вече за Луцифер, един изключителен моноспектакъл, в който изпъкна с целия си талант и всичките си дарби. А искам да те попитам как се нави да играеш точно тази роля и има ли нещо общо героя с теб? Николай Младенов, който е режисьор на представлението, избра текста и каза: ти трябва да играеш тази роля. Нямаш право на избор, което винаги е малко стряскащо, като ти кажат така, защото човек си мисли, че винаги трябва да има право на избор, да. Независимо дали е, да речем в случая, щатен актьор или каквото и да било, но така да е, прочетох и аз текста, стори ми се любопитен, стори ми се интересен. Луцифер, темата е много богата, много насложени неща има в съзнанието ни днес. За този герой, за този персонаж. И са негативни. Да, повечето като че ли са негативни. Макар че според мен, да, големите автори, които пишат върху тази тема, успяват да провокират зрителя или читателя, или каквото и да е, с така, различни гледни точки. Нашия Луцифер е един симпатичен негодник, както казва Николай. Всъщност той подкрепя всичко това, което те кара да бъдеш щастлив в общи линии. Прави едно кабаре, едно свое шоу, с което обикаля света и се опитва да докаже на хората, че не е този, за когото всички го възприемат, не е чудовището с червени рога и опашка, а се крие нещо по-различно за този образ, с който е така незаслужено приличен и натоварен. И интересно беше, че самият текст съдържа, така проследява по някакъв начин историята на човека, на човечеството. Да. Разбира се, много така компактно, без излишни завои, все пак е ограничено и времето, и самият текст, а темата е огромна. Така да беше интересно как от съвременна гледна точка Луцифер говори за тези неща, които са ни познати на нас, хората. Става въпрос за, да речем, много предразсъдъци, които имаме, свързани с темата, с дяволското, с дяволитото и с това какво означава да бъдеш свободен и какво означава да проявяваш своята природа, своите качества и своята така... дори артистичност, която съдържаш в себе си. Беше ми много приятно да репетираме, много интензивно репетирахме. Аз току-що бях свършил един друг репетиционен период на едно друго представление в Младежкия театър, Вино от глухарчета. И веднага стартирахме така по-интензивни репетиции с Николай. Но така, мисля, че се получи един забавен и провокативен спектакъл. Радвам се на добри думи от публиката и от колеги, което винаги е важно. Двете неща са различни. Едно е когато те гледат колеги, друго е когато те гледат така, масовата публика. Но общо взето са положителни отговорите и коментарите, което ме радва. На мен ми е интересно, понеже това е един вид усмиване с греховете. А така като го гледах спектакъл, имах чувството през цялото време, че не съм чак толкова грешна. Колкото по принцип, нали, би трябвало всички да се чувстваме. Чувствал ли си се грешен по принцип някога? Това е тезата и на Луцифер, и на автора, според мен. Че човек понякога си позволява някакви неща, които не са, може би, така добре, строго и добро приетото в тази посока, но пък го карат него да се чувства добре и той да се чувства щастлив. Да, представлението завършва с 7-те основни заповеди, които Луцифер би отправил, а не баща му. Да, към хората. Ние сме обречени непрекъснато да се лутаме между едното и другото, според мен. И въпрос на избор е кога да
така да преминем от едното в другото и къде да не прекрачим фатално границата. Мисля, че нашият Луцифер така назовава координати, които няма никой да ни накаже, ако, да. ако се отдадем на тях или така да. Понечим да опитаме нещо от това, което той говори. Да. Завършваш тези седемте заповеди, но започваш с аз ви познавам, но вие не ме познавате. Ти познаваш ли се като човек, като актьор? Опозна ли се след толкова роли, които направи, все много добре е направено? Ами, мисля съм си често върху това, че работата ни в театъра, срещата с толкова много различни текстове, различни персонажи, различни ситуации, мен самия ме обогатяват като човек. Да, и откривам не само повече неща, които бих могъл да извърша, да направя, ами повече неща от своята природа. Да. Затова съм благодарен и съм щастлив, че това, с което се занимавам, всъщност ме обогатява по такъв начин. Да. Да. Разбира се, никога не мога да кажа, че... Въобще не мога да кажа, че се познавам до край. Не знам. Доста смело ми се струва, когато човек е абсолютно сигурен, че се познава съвсем и може да предвиди всяко свое действие, всяка своя мисъл. Мисля, че това е една от нашите слабости човешки. И то не е точно така. Винаги се случва нещо, което може да промени хода на нещата, на мислите ти. Но това е, да, живота. Да. А ти вярваш ли в Бог иначе? Вярваш човек ли си? И понеже, нали, много често напоследък се говори за чудеса, чудеса, ето теб те наричат детето чудо. Случва ли ти се наистина истинското чудо? За да разбереш, че Бог съществува всъщност накрая. Вярвам в доброто и тази съвършенната форма и красота, които са олицетворение на Бог. В такъв смисъл, тази логика мога да кажа, да, че вярвам в това, че съществува нещо много по-голямо и много така извън нас, което и ни пази, и ни провокира да действаме и да мислим. Не съм дълбоко, как се казва, религиозен, например, въпреки че докато репетирахме, понеже има доста моменти, в които той напада Бог, за което е наказван в момента, в който го изрича дори. Да. Беше забавно и така мислех си, дали наистина няма да дойде някое наказание след цялата тази игра и смелост. Да. А по-лесно ли да изиграеш Бог, примерно, ако трябва да го изиграеш за теб? Ами, не знам. Дайте да видим пиесата и ще ви кажа. Не знам. Но на мен ми е много интересно, какво не би могъл да изиграеш? Има ли нещо, което ти е много трудно? Примерно, ако се замислиш. Винаги като предстои да работим по някоя пиеса или да изиграя някоя роля, винаги подхождам с респект към това, което трябва да направя. И се опитвам да открия някои неща, които са различни от други неща, други роли, които съм играл до този момент. Разбира се, не винаги се получава. Знам, за мен е важно как, да речем, как мисли, как ходи, как чувства всеки различен персонаж, как начинът, по който говори, начинът, по който си структурира мисълта, за да изрече репликите, дадени от автора. С тези неща започвам, когато репетираме нещо ново. А сега никога не съм си мислил дали има някоя роля, която със сигурност много искам и много мечтая да изиграя. И в този случай също не съм си мислил дали има нещо, което не мога да изиграя. Естествено, че има. Все пак актьора има определени качества, определени нюанси, които, нали, отговарят за една роля, но по някакъв начин не отговарят за друга. Да. Да. А има ли последен български филм, който си гледал? Има ли нещо, което да те впечатлило наистина? Гледах, последния филм гледах Чалга с Нори, Елеонора, която е главната роля. И пак е номинирана сега за Икар за главна женска роля. Да, точно така, тя е номинирана за едно представление в Театър София. Да, аз имах възможност да репетирам с него и с екипа, бях асистент на представлението. Страхотно, браво. И много харесвах начинът, по който Нори, Елеонора репетира и прекрасна, се вдава истина. И се опитва да надскочи себе си. Така, струва ми се, че напоследък
много бързо искаме да се случат нещата. Времето, което отделяме за нещо, ни се струва повече, отколкото заслужаваме да отдадем, да отделим. А всъщност хубавите неща, според мен, се случват така с натрупване. И да, може да бъде по-бавно, отколкото сме очаквали, но тези бързи обороти, на които живеем и сме свикнали всичко да го имаме на една ръка разстояние, това го пренасяме понякога и в работата си, да речем, в изкуството. Да. И това мисля, че трябва да бъде обица на ухото. Да, в този смисъл не е ли по-трудно сега да се разплаква публиката, отколкото преди? Защото те се смеят, хората, забелязвам, че смеят на почти всичко, особено в сатиричния театър, дори на всякакви простотии, дори казано така, нали, в кавички, защото то не е точно простотии, но им е много трудно да се разплачат, много им е трудно така да застанеш, да влезеш в образа на този човек, дето е срещу теб и ей, така просто за някакви час-два да потънеш тези неща. Това е интересен въпрос. Да. Нали, този катарзис, да, за който четем в книгите, в учебниците, да, по изкуство, как се стига до него сега, днес? Да, можем да поразсъждаваме върху това. Ти разплакваш ли хора? Винаги си толкова усмихнат и позитивен. Аз не мога да си те представя в един образ, който да разплачеш. Интересно е, че след премиерата на Луцифер, след първите две представления, колеги идваха със сълзи на очите да ме поздравяват. Това е страхотно. Което да, е парадоксално. Да. Ами, не знам, може би е трудно. Да, вие казвате, че по-лесно се разсмиват хората. Да, като така че ли се стори на мен сега. Да, като че ли сме по-склонни да се смеем на всичко. Не знам, това може би е някаква защитна реакция от времето или от, не знам, събитията, от момента, до който е стигнал човека, да, тук и сега. Но да, интересно е това. Mm-hmm. Бихме разсъждавали, да. На мен би ми бил интересен в една такава тъжна роля или да кажем някаква много сериозна, в която така да си късаш ризата и да изживяваш някакъв катарзис ти самия. То много си талантлив, аз съм сигурна, че можеш да изиграеш почти всичко. Преди години Калата, Стояна, Анастасов много пъти са ми разказвали различни смешки, които си правят те от сцената. Лепели се си обувките, хилят се зад гърба на другия, пропадат, въобще много-много и са имали една огромна задружна трупа. Това се вижда в момента и в сатирата. Правите ли си вие едни такива смешки зад гърба на другите, колегите, публиката? Да, винаги се случва, когато между актьорите на сцената нещо се случи, което самите тях ги изненадва и така тази провокация се опитват да я така да оголемят, може би. Не мисля, че остава скрито за зрителя. Да. Мисля, че зрителите, да речем, някой си позволява да изиграе нещо, да направи нещо, което разсмива другия колега, да, защото е нещо различно от това, което е свикнал да вижда срещу себе си. Това публиката веднага го разбира и става ясно на всички ни. Да, случва се, но ти правил ли си номерца на някой колега или колега? Ето в Луцифер, например, има така отделни моменти, парчета, в които това общуване с публиката поражда на всяко представление различни и реплики, да, и ситуации, които колегите в звук и осветление най-често се забавляват, защото те виждат, че да се получава сега, в момента, а не е замислено да бъде да така. Как ти се отрази пандемията, защото повечето от актьорите сега са така много възхитени и щастливи, че публиката отново се е върнала на местата си. На теб как ти се отрази? Понеже голяма част от тях обясняват и за депресии, паника, так и всеки някак нещо преживял. Даже някои са осмислили дали да не започне друга професия. Може би като при повечето хора беше стряскащо за мен, да, това, като започна всичко. Да. Тогава на тези обороти, на които работехме и на ангажиментите, които имахме, изведнъж всичко това, да, да, и заради професията, може би, спря. Неясно за... Ние бяхме точно в Сатиричния театър пред премиера с Лилия Баджиева. Да. И буквално дни преди да излезе представлението, затворихме... През малко, да. Да, затвориха вратите и на театъра, и въобще на света.
И беше, да, беше трудно. В началото си казваш, ех, сега ще си почине малко повече, ще се понаспя, да. Но не беше чак точно така. Струва ми се, че така бързо заработиха нещата наново, след като преминаха тези трудни, да. И така, моменти и вълни големи. Но може би има някакъв такъв, наистина, за това, което говорят психолози и въобще пост, някакъв, да. Стрес. Забравяне на реплики. Ето Сашо Кадиев казва, аз вече пия гинко билоба след този COVID, който изкарах като такъв синдром след това. Да, може... Ти пребордува ли го иначе? Да, може би няколко пъти, без да разбера за някой от тях. Да, да. Ами то кой ли не го пребордува? Да, сигурно всички сме го... Mm-hmm. Да. Но не си спаднал в някакви кризи душевни, някакви да си мислиш за друго, което да има, за скрит талант. Ти имаш много таланти, така че един скрит. Не, чаках да приключи вече, да отворят вратата и да. Да продължим. Но да, може би по-меланхоличен станах, по-тревожен станах след това. Не знам, да. Отразява се, отрази се и при мен по някакъв начин. Разбираш, че така всичко е на едно щракване разстояние. В следващия момент да. Всичко може да се промени без въобще да си предполагал за това. Точно така. Както нали, не само COVID, ами големи катаклизми и такива неща правят. Да, точно така. Да. Ти си бил асистент на професор Танковска. Тя може да научи на много неща хората. И въобще, как се случи този процес при теб? Как виждаш ти студентите, как ги чувстваш, какво ги учиш? Има ли таланти? Има ли някакви хора, на които да, така, да заложите в професията? Всъщност, точно след COVID, може би това нещо така ме... Аз прекарах 2 години с последния клас, да. Интензивно, след като тя ни остави, да довършим работата, която беше начертала и да могат те да се дипломират. Да. И това беше най... така, тогава си мислех така, а и сега продължавам да го мисля, но от най-смислените неща, които са ми се случвали, тази отдаденост и възможност да работя с тях и да проверим докъде можем да стигнем. Сега, от днешна гледна точка си мисля, че работата с студенти е по начин, по който аз си представям, че трябва да се върши и по начин, по който съм гледал професора да я върши, така изисква голямо отдаване и много време, енергия, много енергия. Да. И в този смисъл тези 2 години бяха доста специални за мен и така може би по-напред във времето бих се върнал отново към това нещо. За сега не. Да, ясно. Ами, интересно е дали сега все още се практикува Станиславски или вече не? Много хора сигурно сте питали за това. Има ли някакъв нов метод, нещо, което се учи сега, с днешна дата? Учим, в академията се преподават тези различни школи и да, методи, както казахте. Станиславски, Брехт, Грутовски. Да. Общо взето, съвременният театър е така една еклектика от различни средства, от различни подходи и методи, да, но е важно да ги познаваме и да ги използваме умишлено в работата си, според мен. Разбира се, има преподаватели, които са така привърженици повече на едната школа, да. Има и преподаватели, които признават повече другата, но това е интересно. Вече театър е много отворено пространство, отворено изкуство, да, в което има възможност за работа на различни нива, да, за цитиране на различни неща. Така че, да, много по... Променя се, много по, отворене. Да, наистина. Ето вчера гледах едно представление от Лондон, прожекция на една пиеса на Шекспир, Укротяване на оперничевата, в което беше интересно това, че мъжете играеха жени, а жените мъже, но самите персонажи бяха обърнати. Т.е. мъжките персонажи в пиесата бяха всъщност жени, а женските персонажи бяха мъже. И в такъв смисъл пиесата истинска, по съвсем друг начин проговаря в днешно време и темата вътре. Така че тази свобода да можеш да
интерпретираш текстове, ситуации, герои, съвременното изкуство в съвременния театър. На мен много ми харесва и ми е много любопитна и с интерес винаги гледам нещо такова, което из основи преобръща, да речем, възприятието ни. Да. Да. Ами добре, и вече последен, като последен въпрос, какъв си в личния си живот, защото хората нищо не знаят за теб. За теб няма жълтинки, за теб няма партньори, партньорки, хора, въобще нищо не се знае за теб. Какъв си в личния си живот, имаш ли човек до себе си и въобще щастлив ли си в тази сфера? Щастлив съм, да, в тази сфера. Имам човек до себе си, да. Имам хора, които ме обичат и подкрепят. Обичам така, понякога се чувствам много гузен, че нямам възможност винаги да обръщам това внимание, но пък след това наваксвам, както доста хора, занимаващи се и практикуващи тази професия. Нали? Времето никога не е достатъчно за семейството или за обратно, за театъра. Да. Но така. А баба, дядо да имаш или в смисъл, който те обикновено възрастните хора най-много подкрепят внуците си? Да, имам. Да. Ето сега може да и кажем нещо. Ами да, така е, подкрепят много. Баба, дядо, обичам ви. Да, разбира се. Тъй като че най-много се радват и най-много се гордеят. Нормално. Когато стане нещо, да, защото са, нали, по-далече от всичко, което ми се случва. Реално и буквално имам предвид. Да. И са по-възрастни и така гледат на живота и на това, което правя с така техните очи от едно време. Гледаха ли те по Луцифер? Да, още не са. Още не са. Ето, още сега е момента да ги поканиш. Да, каня ви, бабо и дядо. Да, и последно, за какво мечтаеш? Ох, за мир. Да. За мир световен и душевен. Да. Мистър България, ето. Ми мечтая така, за повече душевна щедрост, може би, между хората, между човека и човека. Да можем да си казваме повече добрите неща, отколкото лошите, което е по-лесно, но никак не е необходимо. Благодаря ти, пожелавам ти всичко, за което си мечташ да се сбъдне. Благодаря, аз много ми беше приятно.